Анди, готова ли си? Така. Искам да започнем, знаеш с какво? Така, разбира се, да поздравим град Плевен за международния му празник. Един велик град, който ни е дал велики личности. Да спри до тук. Сега дай в дълбоки. Гала, кой друг беше оттам, освен има ли други хора, освен Гала. Дай, почини сега в дълбоки. И моля ви се, извинявайте, аз рядко използвам ефира за лични облаги, но и един от най-известните и най-гледани ютубъри в България, Христо Стефанов Ицака, също е от град Плевен, така че не само на българският ефир, но и на българският интернет. Що Никола, от Плевен, значи голяма работа. Какво си мислиш? Има и ново поколение добро. Така, не? Така. Сега, в рубриката, в която обсъждаме смислени и не чак до там смислени събития от шоу-бизнеса, днес имаме музика и искам да ви кажа, че Васко Василев е зарадвал интернет пространството с едно страхотно изпълнение, което сега колегите ще пуснат и ние ще му се насладим малко преди да отидем към клюките, които следват по-нататък в рубриката. Това е парчето Fragile на Sting. Те са и приятели. Страхотно. Чуден е малко, малко сега се е досък, че не се сетих. Всички в тази изолация почнаха да свирят на китара. Аз можех да се науча на цигулка да свира и го. О, Гала, много е трудно. Просто пропуснах момента. Трябваше просто аз, да... Като слушам такива изпълнители, викам, защо въобще казвам, че свира на нещо? Защото... Ти пък. Да. Ето, виртуоз на цигулката, да. Празник, празник като празник. Ето днес от Зайди, Зайди, Ясно Слънце до Sting, защото... Чакайте, и от един фризьор на друг видяхме Васко Василев също сам се постригваше. Да. Виждаме резултата, прекрасно се е справил. Чакайте малко, спрете, съберете се малко, имаме още музика, още музика. Колеги от апаратната, пуснете Преслава едно клипче, което извадих от нейният инстаграм профил. Не може ли? Така де, обещах ви музика, винаги е толкова хубаво, когато завършваме предаването и изобщо страхотната ни седмица с музика. Това е нещо, което си е, това е клипче, което тя се е споделила в личният инстаграм профил. Аз знам, че тя ни гледа всяка сутрин, наложи ми се да съгласувам нещо с нея. Тя ми каза, че ни гледа всяка сутрин. И виртуални потупвания по рамото, голямата награда на тази рубрика. И оттам нататък, хора, вече започвам да се оглеждам какво се случва в интернет пространството, какво споделят популярните личности. Имаме още една страхотна българка, нека да подчертая, Нина Добрев, звезда, която е доста добре позната в Холивуд. Сега тя всички... от Плевен. И тя ли от Плевен? Да, сигурно и тя от Плевен. Отбелязвам, да. Така, пингвините около нея, дали те са от Плевен? Просто, да, понеже сега пътуванията, както предполагам сте забелязали, надявам се повечето от вас, са доста ограничени и масово хората си качват снимки, с които си припомнят стари техни пътешествия. И ето тук, това е една снимка, която, на която доста хора обръщат внимание, защото Нина Добрев доста така си отива с тези пингвини и голям е въпросът дали случайно така се случва. Аз като гледам левия пингвин, се сещам за една строфа, отпуснати в не може широките крила. Да, вярно е. Това е много широки, наистина. Да, така. Забавна снимка. Няма какво чак толкова да кажем. Дали кое е било първо, банският или пингвините. Това не е нещо. Така, снимки по бански, понеже показваме. Това е София Вергара, също страхотна актриса. На този етап нямаме данни да е от България, нито дори от Плевен. Аз ще я натурализирам. Така. Обличала дрехи на български дизайн. Да. Което... Така че, Борче, поздравявам на Борче, на Борче, да. В случая дрехите всичко опира рано или късно до България, малко по-късно и до Плевен. Борче, аз ви казвам. Македония, но то си е България. Той е тук. Да. Моля да се концентрирате. Много е важно да се подчертае, че тази снимка е споделена с призив
понеже София Вергара живее в Майами, и хората в Майами да си стоят по домовете, така че Гала, ти като една добра плевенчанка можеш да... Аз призовавам зимата по подобен начин. Лятото съм поставала на София Вергара. Защото харесвам София Вергара, няма да отида в Майами и ще си стоя тук. Нали, спазвам призива. Така. Какво така е жената? Правим. Нещо друго смешно, което ми попадна от профил на Джимми Кимел, който споделя тази снимка на играчка на Спайдърмен, която има маска, и споделя под снимката текст, който казва, че знаеш, че си прекарал прекалено много време вкъщи и под карантина, когато децата започнат да слагат маски и на играчките си, с което искам да призова и зрителите да ни изпращат забавни, да продължават да ни изпращат смешни и забавни неща, които им се случват в домашни условия, въпреки че вече сме по-свободни. Започнали да произвеждат такива играчки. Защо? Я да видим. Така, Елтън Джон е споделил тази снимка на тази дата преди една година по време на филмовият фестивал в Кан. Имаше проекция на Rocketman, един феноменален филм, който разказва за интересният и турбулентен живот на тази изключителна личност и музикант Елтън Джон. Реших да покажа, защото идва уикенд. Може да гледате този филм, ако не ви е попадал страхотно. Страхотно попадение. Въобще е твоето. Турбулентен е мой ден. Определение е точно такъв. Турбулентен е и моят живот, Гала. Твое, да, Анди, така е. Но какво е, че на какво се насладим? Живота е прекрасен уикенд. Значи каза да се насладим на живота. Да, и честит празник на Плевен. Време като слънце.